Хора, днес ще играем Hill Climb 2. Ако ви хареса това видео, кликнете лайк бутона. Целта ни е 5 лайка и се абонирайте за канала. И да започваме. Състезание. Чакай малко, тук нямам нищо. Старт, да видим какво ще стане сега. Тунингувах си турбината. Да видим дали ще ги миним. Те за сега наминават. Или хора, знаеш какво? Знаете ли какво? Няма да играем тук. Ще видим кой ще иде по-надале. Кой ще отиде по-надалече? С коя кола ще иде по-надалече? Сега ще видим. Дай да видим тук още колко 5 дена. И да започнем с тях. И тук събрахте най-много лайка и показания. Значи снимаме Hill Climb 2 по-често. Изчакайте малко нещо ми забива да направя нещо тук. Почваме. Газ. И се абонирайте по-често, защото нямам абонати. Целта ни е да съберем 15 абоната. Да видим какво ще стане сега. Днес или утре ще снимам на Stumble Guys. Ще видим. Може и днеска. Не съм сигурен. Може и утре, може и днеска. Но чакайте да видя. Видео. Не се надявай, че ще е днеска или утре. Ще видим. На колко километра сме? 1556. Обърках се. 1587. Хайде, колко километра ще мина? Картата не е много трудно. Не умирай. Ужас. Заден. Тук ми трябва нещо.
Не мога го взема сега. Добре, нищо. Такъв кръг съм. Вече сме на 2000 км. Не километра, а метра. Аз пък. Да видим, рекорда ми е... Не знам колко даже. Днес ще го побия със сигурност. Ето ми е стария акаунт. Това не е нов май. Не. Чакай, аз сега съм в стария акаунт. Да видим. Не умирай. За сега всичко е ок. И ако ви хареса тази поредица, цъкнете лайк бутона и пишете в коментарите какво да снимам. Май си минах рекорда. Да. Минах си го, 3000 вече съм. Скок. Сега ще умрем май. Да, поне си побих рекорда. Да видим коя ще е следващата кола. Ужас. Това съм много зле. Ми се смеете, ако умра бързо. Минах си рекорда. Това е много трудно да го минеш. Да си минеш рекорда с тази кола. Ужас, сега ще има реклама. И ще изгледаме. Всъщност днес само това видео ще снимам. Така като помисля, графика ми е пълен за... Имам работа. Затова ще снимам утре. И ще го кача утре. Това е днес, ама няма да снимам още едно видео за днес. Утре вече. Да видим какво ще стане сега. А сега съм... добре. Бързам. Бързо карам. Иначе слушал съм, ако караш по-бавно, може да идеш по-далеч. Не знам дали е вярно в тази игра. Защото ако спреш, пак ти схарчи бензина. И ако караш по-бавно ще стигнеш до бензина да го заредиш и по-бързо ще ти изтече. Не знам. Може и да е така. Някакъв път ще пробвам.
Събота и неделя не снимам, защото съм на село. И не мога да снимам там. Вече съм на 1500 метра. Да видим. И аз мисля, като тунингуваме Subaru на Макс, да купя пистовия мотор и него да тунингувам. Пишете в коментарите, ако ви харесва тая идея. Да знам след като тунингувам Subaru дали да събирам за пистовия мотор. Не знам. Ще видя. Иначе аз коментарите и чета редовно. А сега добре. Две хиляди метра. За сега се справям добре с Subaru. Той ми е най-бързата кола и най-проходимата. Сега тук трябва газ. Не. Скачам. Още малко и ще си мина рекорда. Та да видим какво ще стане. Не. Умрях. Да видим. Почти винаги това ми спада. Тук ще пробвам с коя кола да мина. Ще пробвам с тази. И да си мина рекорда ще пробвам. И това е последната кола ще пробваме. И като умра с тази кола, свършва видеото. Давай. Да видим как ще се държи на трап. Добре. Бензин взимаме, дай пада да пробваме. Например, ще тръгвам назад аз газ.
излиза от траповете, но са нищо. Все едно карам по асфалт. Тук иначе не помня защо умрях на колко беше? На 3000 и нещо метра. Нещо бензина ли ми свърши? Обърнах ли се? Нещо такова беше. Не падай. Добре, бързо карам. Сега ще вземем бензин. Ето го. Още 2000 км... още 2000 метра и ще минем рекорда. Трябва да се върна. Газ. Газ до дупка. Пълна газ. Май съм затънал там. Затова май умрях. Затова съм умирал там. Нещо такова беше. Ама да видим. Върти гуми. Две хиляди метра. Още 1000 метра и ще видим защо съм закъцал. И още не съм умрял. Сега е добре. Всичко е добре за сега. Да видим за нататък. Какво ще стане? Още колко има? Точно 1000 метра и си побивам рекорда. Не е точно 1000, 1100. Ужас! Хора, как умрях. И хора, това беше от мене. И от мене бабай.